И здравейте, дами и господа, аз съм Мишума и както виждате днес ще играем Майнкрафт. Така да започваме. За днес съм ви приготвил да играем малко Майнкрафт минигеймс. Но да видим какво ще играем. Хайде малко Speed Builders. За да разнообразим, те наскоро направиха Speed Builders. И да влезем някъде, където има хора, естествено, защото да не чакаме излишно време. Ето тук, тък му почваме и съм много хайп. Хайп! Трябва да я поизчакаме малко. И това е хот-дог. Само за жълтото, за горчицата не ми стигна време. И 84%. Антху. Все пак е добре. Academics where... Oh. Не ми стигна времето. 62. Добре. Още не са ме превзели. Това беше за малко. 65%, което хич не е зле. Добре. Имаме още надежди. Но да видим доколко... О, не! Това е много трудно.
Дами и господа, тук отпадам. Не ми стигна времето. 16%. Да. Това е лошо. Добре, поне не отпаднах първи. Щом не съм отпаднал първи, значи е добре за мен. Аз просто не знах какво да правя, че аз... Това беше много трудно. Добре, ще изиграем още една. За да видим какво ще направим. Едва ли ще е нещо особено. Но тази игра като свърши и ще приключваме с епизода на Minecraft Speed Builders. 1, 2. Готово? И сега ще почваме! И това е Railway 3, което е трудно до някаква степен. Не. Тук мисля, че сме отпаднали 31%, което е средно. Не съм отпаднал. И да казвам, господа, този грешил нещата много. Дами и господа, това го имахме. Да видим този път за колко време ще го направя. Не ми стигна времето. 65. Мисля, че беше колкото миналата. Добре. Добре, поне за малко ми беше. Някой са го направили за 100. Добре, това както си мисля, че се е гроб. Така. Мисля, че това беше тук. Обърках цветята. 8-7. Това път имам потенциални шансове за спечелване на играта, но не, всъщност се останаха 5 човека. Дами и господа, какво? 5.
Това никой не може да направи цялото. Което е невъзможно. 53%, което хич не е зле. И пак съм отпаднал. За това нещо 53% хич не е зле и съм отпаднал. И, дами и господа, за вас бях, извинете, пардон, Мишума и до